Какво за кухните? Да обяснявам. Добре, започвам. Здравейте! За тези от вас, които следят каналът ми, който е насочен специално към къщата на село, която си взехме наскоро и сега я ремонтираме и ще си я превърнем в дом мечта, знаете, че съм проектант кухни. Учила съм това, инженерен дизайн, т.е. проектиране на всякакви мебели, но така ми се случи, че се занимавах само с кухни изцяло, откакто съм започнала работа по специалността си. Та и в малки фирми, и в големи фирми, общо взето съм видяла навсякъде за какво става въпрос, какво се предлага, какво има, какво може да се направи и с модули, и с поръчкови неща по размери ваши и така нататък. Та, мисля, че имам какво да ви кажа. Исках да направя тези 5 видеа, които предстои да кача, следващите 4 остават, това ми е стартовото, за да обясня всичко, което знам. Надявам се, че ще успея да се сетя за всяка подробност, която може да знае един проектант и да ви я представя тази информация, за да можете да сте по-образовани, по-готови, можещи, знаещи и да можете да си направите кухнята както искате вие и както ви пасва. Тоест, искам да си предам моите знания, да ги споделя и се надявам да помогнат на някой. Много ще се радвам. Ще казвам доста базови неща също така. Може да ги знаете, може да не ги знаете. Въпросът е да се поднесе една информация, която мисля, че ще бъде полезна и приятна за гледане. И така, това ми е идеята. Започвам веднага да ви разказвам по мои проекти и по разни неща, теглени от интернет, което съм видяла, че е полезно и което мисля, че би било така добре да се знае и ще бъде окей повече хора да ги научат тези неща. И така, изповедта на един проектант започва сега. След като ви показах мнения на колеги, до които съм се допитала, просто реших така да си пусна някаква анкетка, да ми кажат какво мислят хората за това, кое е определящо при проектиране на кухня. Искам да започна от самото начало. Всеки, който е решил да си прави кухня, трябва да си измери помещението. Това ви е първата работа. Знам, че всички искат да си мечтаят какъв цвят и как ще изглежда кухнята и така нататък, но основното нещо, което трябва да направите е това. Доста често ми се е случвало да идват клиенти, които си носят директно плана от архитекта и все още дори не са влизали в бъдещото си жилище. В такъв случай имайте предвид, че тези размери доста често не отговарят на истината, има големи разлики и трябва да отидете да измерите на място, поискайте ключ или някой да ви отключи, за да си измерите помещението. Също така много често този проект, който е даден там, претърпява промени и отново не отговаря. Лепят се гипсокартони и там се правят разни изолации и чудеса. Та размерът ви почти съм сигурна, че ще бъде по-малък от това, което е на планът. Така или иначе, тези проекти, които правят архитектите, отгоре погледнато, нарисувани и хладилниче, пералня, мивка или там каквото и да е, са примерни. Не ги взимайте много навътре. Може да се направи всичко, което пожелаете вие. Това е просто да се добие представа и според тези проекти са ви оставили изводи за ток и вода, които вие можете да запазите или можете да промените. Това вече е ваше решение. Ако решите да ги запазите, започвате да мерите всяка стена. Най-добре е да мерите на три места. Долу, среда и горе, като принципно е прието да се взима най-малкият размер, за да сте сигурни, че ще ви влезе кухнята в това пространство. Нали? Ако имате стена 10 метра и ще правите наполовина кухня, не се съобразявате с това, но повечето кухни са в ниши или в ъгли разните. Размерите са голяма работа. Ето тук съм си направила едно пробно чертежче, на което да ви покажа. Така се обозначава долу-горе размера на стената и изводите за ток и вода се мерят от едно и също място, от ъгъла.
От едната стена мерите насам и от пода мерите до каквото и да е. В случая аз съм си нарисувала извод за ВИК, няма никакво значение какво ще мерите. Всички следващи изводи също ги мерите от тук нататъка, за да не стават грешки и да ви е по-верен чертежа и да се добива по-добра представа от него. Независимо дали ще го давате на проектант или вие ще си проектирате нещата, това ви е основополагащо, за да можете да си свършите правилно работата по-нататък. Ето тук съм ви нарисувала един извод, отвор за въздуховод. Това нещо по принцип е най-добре да го измерите от центъра. От центъра до пода и от центъра до ъгъл. Дали ще бъде вътрешен ъгъл или външен, по-добре мерете вътрешния. Така ви казвам, и да измерите външния, пак няма да сбъркате, но по-добре си мерете вътрешния. Друго нещо, което е важно да имате в предвид, е да си измерите ъглите, дали отварят и дали затварят. Да отваря, значи тъп ъгъл. Да затваря, остър ъгъл. Това или с някакъв триъгълник, или с някакво парче, което знаете, че е 90 градуса, много лесно можете да го измерите. Също ви играе голяма роля след това при слагането на шкафовете. Понеже дали ще са така разкрачени или няма да влязат, има голяма роля за това. Така, долу-горе, като успеете да си измерите помещението, може би ги знаете тези неща, все пак ги казвам, за да стартираме от някъде тази изповед за кухните и основните неща да си ги знаете и да си действате по-нататък. Казвам ви стандартни размери на кухненски шкафове. Стандартният размер за долен ред вече напоследък е 90 см височина и 60 см дълбочина на плота. 90 см е прието, защото по-добре влизат уредите. Преди беше 85, но този стандарт не е окей, защото пералните за вграждане малко се затрудняват нещата. И не само за вграждане, ами и свободно стоящите уреди. На 90 плот височина по-добре се случват нещата. Горният ред стандартно е висок 72 см, обаче това е много плаващо. Има хора, които искат до тавана да си ги правят, има хора, които искат по-ниски или не искат по-ниски, а пък помещението не позволява. Това е стандарт, който напоследък абсолютно никакво значение не играе. Поне ви го казвам, да знаете за какво става въпрос. Гърбът е висок 60 см по принцип. Ако ще взимате гръб, ако лепите плочки, пак хората си ги правят на 60 см, вече си е ваш избор. Имала съм клиенти, които искат по-ниски гърбове, но имайте в предвид, че примерно ако имате газов котлон, аспиратора не трябва да е по-ниско от 75 см, т.е. трябва да ви е по-нагоре от шкафовете горните. Не винаги стои добре да ви кажа, но пак въпрос на избор. Трябва да се съобразят изискванията на уредите. С две думи, тези стандартни размери, които са зададени за шкафове и за височини, са оптимално обхващащи цялата гама от уреди като продукти и като изисквания към размера и като, нали, какво разстояние трябва да има от едното до другото. Та затова са ги измислили хората и заради разкроя на плочите, заради правенето на шкафовете и така нататък, просто тези размери са зададени като оптимални за една кухня. Затова ги казвам, а вече вие какво ще решите е личен избор. Така, долният ред се държи повечето пъти, с изключение на някои модулни кухни, които стъпват на страниците на шкафовете. По принцип долният ред стъпва на крачета, които са регулируеми с една врътка като болт, се навива, за да може да се нивелира долният ред и всичко да ви бъде под нивелация, затова са регулируемите крачета. Така са ги измислили хората. Общата височина на една кухня стандартна е 2,22, 2,23, вече варират нещата, това е по стандарт. Ако не е по стандарт, както дойде, са казали хората. Така, какво друго съм си записала? Височината на цокъла. Цокъла е една дъска челна, която стои пред крачетата.
Това варира между 10 и 15 см при различните видове кухни. Може да си го направите 12, може да си го направите както искате. Зависи каква е денивелацията на стаята ви и какво ще ви позволят крачетата да нивелирате. Рязали сме много криви цокли по тавел, за да може да влязат. Така че, общо взето, размерите отново си казват думата и тук. Пространствено мислене съм се записала. Записвам си нещата, понеже наистина са доста и ги забравям. Много ще ви помогне да си нарисувате с нещо на пода, докъде ще ви дойде кухнята. Тия 60 см, както изглеждат малко, така доста ви съкращават пространството в стаята. Имайте го предвид и си предвидете още 1 метър пред кухнята, който ще ви служи за отваряне на всичките вратички, зависи какви уреди ще слагате. На фурната вратата си предвидете 60 см, на съдомиалната 75 минимум и така нататък. Трябва да се знае това, за да при направата на острови, примерно пред кухнята, поне 1,20 м, ви препоръчвам да имате пътека между кухнята и острова, за да могат да се използват всичките съоръжения, които сте преценили да слагате. Тези съвети ще ги обобщя малко по-нататък. Ще кача един PDF, който на последното видео най-отдолу ще го поставя, с всичките тези неща описани и систематизирани, за да бъде лесно за приемане и да се запомнят нещата. Контактите ви казах, да се съобразявате с тях или да ги местите, си е ваш избор. Ако ще се съобразявате, кухнята ви е предопределена. Няма какво да се прави, където са ви контактите, там са ви уредите, където ви е водата, там ви е мивката. Ако ще слагате миялна отстрани до мивката, няма какво да се прави. Ако тепърва обаче ще местите контакти, изводи и всичко, вече свобода на словото и на волята, правите каквото си пожелаете. Така, искам да продължа нататък с 5-те първи неща, които се сетих да ви кажа относно кухните и които мисля, че са супер важни и доста хора не ги знаят, затова съм абсолютно сигурна, понеже имам опит с клиентите и ми е правило впечатление, че това са неща, които рядко някой е наясно с тях. Продължаваме нататък, гледайте! Да започнем от там, че зад съдомиалната не трябва да има ток и вода, понеже няма място. Дълбочината на долния ред е колкото дълбочината на съдомиалната. Както се вижда на ето тази картинка, която съм качила, на някаква произволна съдомиална, просто пуснах търсени в Google, размерите са еднакви, което е на шкафа, това е и на съдомиалната. То няма шкаф реално, тя влиза между два шкафа, има си само вратичка, която се монтира към нейната врата. Вече зависи каква е съдомиалната, с без панел няма никакво значение. Водата се включва в шкафа на мивката или в друг шкаф, ако случайно не ви е до мивката съдомиалната, в съседния шкаф, както и тока също е там, за да може да ви се събере уреда, да знаете, да няма никакви изводи зад него. Продължаваме с това, че ако сте решили да си слагате микроволновата, която не е за вграждане, в шкаф или в колона, трябва да оставите около нея по едно пръстче разстояние, да не е плътно да влиза в шкафа, за да може да вентилира нормално и да ви функционира по-дълго време, нали? Да не я прецакате преждевременно. Така че това е следващото нещо. Продължаваме с това, че в случай, че ако фурната ви по някаква причина дойде с щепсъл, по принцип идват само с кабел, за да се вържат на твърда връзка, но ако случайно е с щепсъл, трябва да си направите едно контактче, не режете щепсъла, защото ще ви падне гаранцията на уреда, със сигурност не го пипайте. Просто си направете контакт, ето на тази картинка долу-горе показвам къде трябва да се намира. Общо взето зад чекмеджето под фурната се пада контакта, защото тя пак плътно опира до стената отзад, така че зад нея също няма място къде да се сложи контакт. Следващото нещо е, че котлоните и фурната са с повече киловати и за тях, ако имате възможност от централното захранване да си пуснете 4 квадрата кабел, това би било страхотно. Ако нямате 4 квадрата,
2 квадрата и половина също е окей за захранване на котлони, обаче имайте в предвид, че котлоните и фурната не е много препоръчително да ги включвате заедно, за да не ви изгърми инсталацията, да не ви падне бушона, нали? Това е целта. Та, това са общо взето с квадратите. Повечето хора оставят и с голямо сечение и кабел и за аспиратора, което не е нужно. По принцип, той няма такава голяма консумация. Един квадрат и половина му е достатъчен на него, но и повече да сложите, няма да сбъркате, но да знаете, че това е оптимално. Няма никакъв проблем да оставите и един квадрат и половина. И това е. Общо взето, толкова неща ви казвам и продължаваме още малко с видеото. За днес толкова. Мисля, че беше достатъчно. Надявам се да ви е било полезно и да ви е било приятно да гледате. Това беше все пак целта, да обогатя някой и да предам част от моите знания. За утре съм подготвила следващото видео, в което съм поканила една моя колежка да поговори малко. Кратко е, но все пак искам да споделя и чужди мнения по темата на колеги проектанти. В следващите видеа също съм поканила няколко човека. Да не ви говоря само аз, да ви говорят и други хора, за да стане по-интересно. И това е. До утре! Чао!